Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Zombies. Една страшна игра, която изглежда наистина добра и поради тази причина реших да я пробвам. Разбира се, ако не успея да я мина днес или дори да я мина и ако ви е харесала, не забравяйте да щупите лайк бутона късно, нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, да не забравяйте да се абонирате, като се включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Разбира се, ако си търсите ефтини игри, може да пазарувате от G2A, като линк към техния сайт може да откриете в описанието. И ако имате нужда от промокодове в OZOMG, може да използвате моите HEX22 и HEXPC22. Освен това, днес е предпоследният стрим за месеца, като започваме в 16:00 с господин Корка, надявам се. Ако не се появи, ще играем нещо друго. Почти сме стигнали до Champion Лигата на Fortnite и сме много, много близо вече. Така че има шанс тези два дни да я вдигнем. А след това най-вероятно ще има изцяло до края на стрима само ролплей. Така че не го изпускайте, линк към Facebook страницата ми най-горе в описанието. А защо съм без слушалки ли? Защото тия звуци са много силни и стресиращи. Започваме! О, не, защо и мен е? Това не ми харесва. Дано няма джъмскерове. Ама... Май са малко попрекалили с звуците. О, не. Не. Hi, Joe. It's Elizabeth Finch, your grandfather's lawyer. We spoke a few days ago, and like I told you, we did the reading of the will today. Mm-hmm. He bequeathed his manor at South Matlock. Just come by our offices to sign some documents and pick up the keys. Добре. Farewell, Joe. Трябва да ходим до адвоката на баща и да подпишем някакви документи. И ще ни се случи случка. Ааа, holy fuck! Чакайте малко! Аз... Какво спя? Къде съм? Holy shit! Ехо, жончета. Така. Пуснахме тока. Това в нас ли е или от тях? О, ключ. Ще го вземата? Моля ви се! Отключете ми! Не искам да влизам навътре! Това изглежда ужасяващо. Мале... се не види с какъв акъл се навих да я игра тази игра. Not being fair to this house. Да, по принцип. Звуци? Моля ви се. Добре, почнаха да ме побиват тъпки вече. Аз нямам идея. Какво трябва да направя, само знам, че няма аутосейфове. Трябва са... Смъртта ме чака. Абе, не успяхте ли да напишете нещо по-сладко? Добре, чакайте, че си помислих, че... изведнъж вратата изчезна. It seems that no one has entered to this kitchen for a long time. Запазихме играта! По телефона. Така. Някаква книга. Ехо, има ли някой зад мен? Бутилка! Айде се напием! Поре да не го мислим. Не мога да взема този тиган, ако ми изскочи нещо да го смачкам. Добре. За момента всичко изглежда... О, нож! Как няма да ми даде играта да взема нож?
интересна картинка. Ама звуците просто са шокиращи. Ще избягам през прозореца. О, не. Чух нещо. Свещник, още една картина. Така. Още една врата. И тя е отворена. Духче! Това ще изчезне. Мога да се басирам, че ще изчезне. Изведнъж Венера ми май стана по-слаб. Не знам, но тук обстановката е просто... Ле, майко. Нещо штрака, ама... Пип, пип, пип! Ще пищим ли? Така. Не мога да се мушна насам. Абе, нали имаше ток, бе? Това дали не трябва да го натисне едновременно? Не, аз не мога толкова бързо. Тъмно се не види. Мале, това, ако бях с виртуалната реалност... Това трябва ли да го натисна? Това не е ли кастофон? Леле! С Богом живот! I'll have to look for a battery. О, добре. Трябва ни батерия. Ооо, някой е рисувал гола жена, ужас. Звъртеняк! Батерии. Добре, сега ще намерим батерии, надявам се. Въпреки, че ако го включа, мисля, че ще събудя духовете. Така... О, не! Това видя ли го? Казвам ви, ще бягам с 300! Бележка. Това май е документа. Е, това не е документ, това направо е цял роман. Том за сираци. Ясно. Това ще бъде нещо извъртено. Още една картичка. Опаля. Още една. Кървави ръце по стените, това не ми харесва. Някой се е опитал да избяга от тука. А на това нещо трябва да поставим тетрадка с ноти. Не знам как се нарича, но... Баба Илка с малкия Тошко и Гошко. Ето тази, а не това е отново лище хартия. Фактура. Абе, защо имам чуш, че някой ходи около мен? Здравей, Духче, много си приятно за гледане. Стая номер 3. This door is locked. Добре. О, не, тази обаче е отключена. Там се ли види и късмета. Знаете ли кое е по-страшно от това? Аха, добре, почна музика. Да няма музика, тишината по принцип. Само да ви кажа, на там играта изглежда наистина извратена. Поне от това, което видях. Така. Насам всичко изглежда спокойно. А, гащи ще ги взема. Що не? Тогава ще си правим чайно парти. Само някоя бабка да се спалне Духче тук и ще опънем по едно чайче. Така. О, не. Знаете ли кой е най-сериозният проблем сега? Че единствената ни опция остава да се качим нагоре. А знаете ли как не искам това да се случва? Това как не съм го видял? Бях тук. What? Или не бях? Е, тенджерата е празна, не са сготвили нищо. Безсрамници. О, не изведнъж. Чакайте да сейфам играта.
То, що ми има сейф, значи трябва да има и смърт. Сигурно. Не знам. Някъде ключ да съм пропуснал. Шкаф за отваряне. Че онази врата тук де е затворена. Не мисля. А, не! Живи и здрави без мен! Качваме се нагоре. Ехо! Има ли някой вкъщи? Надявам се не! О, тук става по-тъмно. Оч! Стъпнах. Хе-хе-хе-хе, ще ти я взема! И това ще го взема. Въпреки, че изглежда малко зловещо. Това мръдна ли? О, не. Водокукла? Усещам, че ще стане нещо лошо. Вата! Рисувана врата. Е това, ако не се отвори по-натам, главата си режа. Бедрум. Това защо им чуш, че има очи. Ехо! Здравейте, деца! Камера. О, не, това снима. Още една камера. Видях, че работят. Голст орбове. Или пепел, не знам. Често казано, не мисля да се мяркам пред камерите, тъй като работят. Не знам дали е сейф за мен. Нали, ако нямам избор, ще се метна пред тях, ама... Така. А, огледал, ужас! Сейф. Така, тук е някаква снимка на старци. Още една кукла. О, това ще бъде... Аз не знам вече. Нищо страшно не съм видял все още, но... Предусещам, че ще стане нещо. $610. Това боле го включва. Не трябва ми диск. Добре, сега ще намерим. Или пък не. Още една фактура 85 000. Ти да не са продавали бъбреци, бе. Имам лошо предчувствие. Не. Тишина. А, добре. Лелей! Аз какво ви казах? Конче, моля ти се изкараме от тука. Моля се пуста по тази туалетна. Какво се щупи? Нали не беше огледалото? Лампата. Демит. То същия гъс. А, си взема тази престилка. Не мога ли да си взема и това и да се направи ясна духче? Мале, много се радвам, че въпреки, че имам, мисля, че малко кръв. Много се радвам, че няма повече кръв. Ехо! Take home. Или какво пише? Fairy House. Феята на зъбките. Тая картина така ли беше? Добре, деца, вижте са. This world's different from the rest. Така ли? Деца! Ще ви черпя
Една бомбонка! Вземи този нож бързо, бе! Не знам, мразя такива психоигри. Изчезна вратата. Ох. Пак. Ако се заблудих така от паника. Мъничко. Сейф. Добре, аз не виждам предмет. И ми трябва да влезе май в оная стая. За жалост. За жалост мисля, че трябва да влезем тук. Как скърца гадно. Magic door. Десет. Шест. Тук има нещо. Трябва да направя нещо с тези часовници. Но какво? Един. All these watches. Will they have any function here? Пет. Май се сетих. Или пък не. Трябва да намерим кода за сейфа. Оу, шит. Може да е навсякъде. Но със сигурност и тези часовници имат някаква роля. Пет. Ако ги сложа, сочат точен час, а не междинен. А те са вече сложени. Интересно. Този саунд обаче... Значи, остана да разберем кода на сейфа и за какво служат тези часовници. Радвам се, че тези камери не дават някаква информация. Пощенска картичка. Аз така и ключ не успях да открия. Я да слезем на долния етаж обратно. Тук изглеждаше май малко по-приятно. Може би нещо съм пропуснал. Добре, както и да е, дайте развънем и да запазим играта и аз ви предлагам да разберем за следващите неща, следващият път, защото не искам да я минавам на един път цялата игра. Има и други неща, които са като джъмскерове. Знам за едни ръце по стените и за още няколко, които обаче не искам да ви ги спойлвам, защото аз самия не знам къде са точно. Така че, ако играта на този момент ви е харесала и искате още от нея, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да мислите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път!